Добро утро, с посетител нас в 7 сутринта. Полицията продължава разследването на убийството, което беше извършено в района на околовръстния път на София. Припомням, 46-годишният Николай Дракополов е прострелян в главата, докато чака на светофар на разклона на околовръстното при Симеоновско шосе. Сега там на място е нашият репортер Кристиян Гаров. От него ще научим повече подробности за това убийство. Здравейте, намираме се на мястото тук на булевард Симеоновско шосе, където беше извършен показния разстрел над 46-годишния Николай Дракополов. Знаете, тежкото престъпление стана с нощи, сигнал беше подан малко след 20 часа. Виждате периметъра в момента, където по всяка вероятност е бил и килъра, който е изчакал да дойде да спре джипа на жертвата тук на светофара, след което се е насочил към автомобила и произвел два изстрела. Единият е попаднал в главата на жертвата. Какво знаем за Николай Дракополов? Той той е собственик на автокъща в столицата. Има множество криминални регистрации в полицията. По информация на БНТ, те са над 20. Тук на място късно с нощи пристигнаха и представители на прокуратурата и директората на СДВР. А иначе показното убийство е станало пред очите на 11-годишно дете, което е стояло на предната седалка в автомобила на жертвата. За щастие то не е пострадало и било отведено от близки на убития. Но нека чуем какво още заявиха официално разследващите, които пристигнаха на място тук с нощи. Сигналът е подаден в 20:04 на телефон 112 от водача на автомобила, който е спрял на светофара. По първоначални данни и от тази информация, която сме получили, чува, че са произведени изстрели в простреляното лице на 46 години. Колата е пътувал той. На предната седалка е имало дете на 11 години. Детето не е пострадало. Как разбрахте за... Ами, приятели сме. Бях. Приятели бяхте на починалия. Да. А можете ли да ни кажете малко повече за него? Нищо не мога да ви кажа повече. Какво се е занимавал? Автокъща имаш, автотърговец. Да. Бизнесмен. Да. И така, в очакване сме да бъдат извършени още огледи от страна на полицията за това тежко криминално престъпление, което беше извършено в столицата с нощи. Работи се по всички възможни версии, съобщиха още с нощи от полицията, но като че ли най-вероятната такава е за поръчково убийство, защото, пак казвам, убийцът е бил в изчаквателна позиция под моста, най-вероятно бил е маскиран, изстрелял е два куршума и след което е избягал. През цялата нощ работата на полицията по издирването на извършителя продължи, но до сега няма резултат. Очакваме и още официална информация през днешния ден за това тежко престъпление в столицата. Благодаря ти, Кристиян Гаров, за убийството на 46-годишния Николай Дракополов. Очаквайте подробности в следващите информационни емисии. Започва повторното преброяване на бюлетините от парламентарните избори. При 100% обработени протоколи, 6 партии и коалиции ще има в 45-тото Народно събрание. ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Извън парламента остават ВМРО и коалицията Воля на ФСБ. Окончателните резултати трябва да бъдат потвърдени и обявени от ЦИК до четвъртък, 8 април. След това, най-късно до 4 май, трябва да се проведе първото заседание на новия парламент. На него правителството на Бойко Борисов трябва да подаде оставка, след което президентът Румен Радев да даде начало на процедурата за съставяне на ново правителство. Още две банки, партньори на Българската банка за развитие по програмата за безлихвено кредитиране на физически лица, започват да приемат отново документи. ОББ вече рестартира програмата и в клоновата си мрежа, а Райфайзен банк ще започне отново да приема заявления от днес.
Българската банка за развитие гарантира безлихвени заеми до 6900 лева, включително за кредитиране на граждани, които са били в неплатен отпуск поради пандемията, а в настоящия период на наложени ограничителни противоепидемични мерки са безработни. Кандидатите могат да бъдат служители, които са били в принудителен неплатен отпуск или самоосигуряващи се, чиято дейност е била временно прекъсната заради извънредната обстановка. Максималният срок на погасяване е 5 години с гратисен период от 6 месеца до 24 месеца. Заемите са освободени от такси, комисионни и неустойки. Започва работа първият специализиран кабинет за вакцинации срещу коронавирус на хора над 65 години. Той се намира в болница Свети Иван Рилски в София. Работното му време ще бъде от 10 до 16 часа с предварително записване. За сега имунизацията в него ще бъде с AstraZeneca. Очаква се да бъдат осигурени и дози на Pfizer и Moderna. Подобни кабинети ще бъдат открити и в цялата страна. През тях ще се вакцинират и хората с хронични заболявания, които са част от четвъртата фаза на националния имунизационен план. От света. Масови протести в редица италиански градове срещу ограничителните мерки. Представители на различни бизнеси излязоха на шествие с настояване за облекчаване на мерките. В столицата Рим се стигна и до сблъсъци. Част от протестиращите направиха опит да пробият полицейския кордон и да достигнат сградата на парламента. Има арестувани. Ресторантьори заплашват, че ще отворят заведенията си и че глобите не биха попречили да го направят. От началото на пандемията 1 милион италианци са останали без работа. Рекорден брой новозаразени отчитат в Турция през изминалото денонощие. За 24 часа новите случаи на COVID-19 са 50 000. Властите в Анкара обмислят въвеждането на пълно затваряне в рамките на свещения за мюсюлманите месец Рамазан. Към момента такава мярка е в сила само за уикендите. В други части на Европа за първи път от месеци Чехия обяви, че обмисля облекчаване на мерките. Властите планират училищата да отворят на 12 април. В Нидерландия ще заработят музеите и зоологическите градини. За поетапно облекчаване на мерките заговори и унгарският премиер Виктор Орбан. Секунди за времето в Европа. Словения също зимата се завърна, макар и да е астрономическа пролет. След седмица на топло и сухо време, обилни снеговалежи имаше в почти цялата страна. Снежната покривка предизвика проблеми с трафика и няколко пътни инцидента. А какво ще бъде времето у нас, ще видите след малко, след края на емисията. И информация за ограничение по пътищата на страната. Заради укрепване и обезопасяване на скатове, движението при 31 км на магистрала Струма в посока София се осъществява в една лента. И отново на автомагистрала Струма между 32 и 35 км в посока София движението се ограничава за всички автомобили поради обрушване на скатове. Движението се пренасочва двупосочно в отсрещното платно посока Благоевград с допустима скорост до 50 км в час. Следващата емисия новини е точно в 8. Останете с Денят започва и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Павлета Трезийска.